И здравейте хора, аз съм Тети и добре дошли на моето ново видео. Днеска много късно почнах да снимам и днеска сега се стъмни и горе-долу ще е време да си лягам, но утре на сутринта ще се видим заедно. Там сега някои къщи още са светли, някои вече са си легнали и сега ние ще лягаме да спим. Как ми се приспа. Лека нощ, хора. Хора, какво стана? Какво става? Телефона ми звъни. Толкова... Колко е часа въобще? 3 през нощта? И кой въобще ми звъни толкова късно? Или даже рано вече? Сега сме 3 април. Това е странно. Ало, здравей, жител, съсед. Здрасти, Тети, бързо идвай в моята къща. Стана нещо много ужасно. Ох, боже. Този жител направо някой ден ще ме убие просто. Какво да кажа? Взимам си някои мои предмети, че е студено навънка. Ключа от колата. Какво ще да си взема? Айде раница, защо да не? И малко вода. Сигурно да ми каже, че там нещо беше паднало. Ама той ме стресна. Вие сте тук, тримата. Здравейте, жители. Здрасти, Тети. Искам да ти кажа нещо много страшно. Какво страшно бе, жител? Казвай. Погледни на съседа ни. На кой съсед? На каменната сграда. И нещо не виждам. Виж по-добре. Какво? Какво е това там? Да, точно за това ти говоря. Нещо паранормално става в нашето село. Как така паранормално? Сега ще отида там. Ама вземи пистолет. Ох, боже, господи. Като ви дойде нещо на главата и ви пада кукуригата. Тези жители някой ден ще му убият. Какво толкова страшно може да има в една къща? Какво може да е страшно? Какво е това? Не искам тук да се намирам. Какво? Това не е шега, нали? Не е шега. Ой, трибарно страх. Какво може да е това? Жители, ще му обясните ли? Да, ние чухме някакъв странен звук. На всички си изплашихме, видяхме през прозореца това и се скрихме тук в моята къща. Добре, съседе. Пък аз донесах най-различни пушки и неща. Добре, жител бяло. А ти е жител мранкал. Не му наричай мранкал, бе. Добре, тогава... телефона ми нещо не работи. Няма батерия. Добре, ще отида до кмета да видя. Той ли знае? 1 април вече мина, макар че това беше много странно. Всичко наред ли е с на кмета къщата? Айде отваряй се врата. Сега ще отворя. Кмете? Ти тук ли си? Кой разграми къщата на кмета? Какво станало тук? Това не ми харесва. Кмете, жив ли си? Кмете! Не, това съвсем не ми харесва. Трябва да казвам на жителите, много ме е страх. Не, това съвсем не е наред. Съвсем. Оле, какво е това тук? Не! Жители, искам да ви кажа едно нещо. Какво искаш да ни кажеш? Вижте ми тази запис в телефона не ми работи. Сега ще ви дам камерата. Така, жители, записта продължава. Чакайте малко, жители, какво стана със светлината? Тя не се изгаси нашата факла. Това вече е странно. Не може от нищото факла да се изгаси. Трябва да отида до вкъщи. Ще взема някоя си светлина. Въобще, къде ми е колата? Как се е забила тя тука? Хора, това е съвсем много странно. Не мога да разбера какво става въобще.
Някой ще може да ми обясни какво става тук? Какъв е този в къщата ми? Чакайте, хора. Не! Жител, заключиш вратата. Какво стана, Теди? Притесняваш ме. Там имаше някакво същество в къщата ми. Какво същество? Някакво, откъде да знам. И така, жители, иначе... нещо студено стана. Вратата ни е отворена. Оле боже. Добре, за една секунда влезнах, казах нещо на жителите, излизам и тук всичко е ето така. Не, това 100% тук нещо не е наред. 100%. Името на жителя, чакайте малко, РХОД. Това е един от жителите от една от къщите. Хора, трябва да отида до едно место. Надявам се, че с жителя всичко е наред. Че с жителя всичко е наред. Той живее в ето тази къща. Не е наред всичко тук. Не знам какво да правя. Просто не знам какво да правя. Просто не знам. Там има нещо отгоре, някаква кукла. Не, това не беше моя идея да го стрелям. Жители, трябва да звъним на полицията. Трябва някой да звъни. Кой има телефон, който работи? Аз имам. Мога да се обада. Идеално, обади се. И така, граждани на село номер 14. Вие казвате, че тук има най-различни неизвестни същества, които правят най-различни неща, опасни във вашето село и убиват селяни, нали така? Да, те убиват всякакви жители, селяни навсякъде. Убиха, даже нашия кмет убиха. Така, можете ли да опишете как изглежда единия? Ние видяхме за сега само един, плюс една кукла, тя е отгоре на кладенеца ни. Иначе този беше, някак си светеше, с бели най-различни звездички, беше целия в кръв и с бели очи. Малко прилича на Херобрайна, но не е той. Може би е неговия брата на Херобрайн. Да, ако не знаете, той се е върнал в Майнкрафт и сега отмъстява на някои села. Но аз иначе ще мога да ви прочиста вашето село с моите приятели, ще го прочистим, но вие се качете във вашия автобус и ние ще потърсим още оцеляли жители и ще се опитаме да ги спасим. Ще извикам кой може да ги лекува, защото сега линейките не работят. Пък и селото много надалече ви се намира от един от най-големите градове на Майнкрафт. От Новоприморско лекари могат ли да дойдат? За жалост не, извинете. Трябва сега някой да успее да ги спаси. Кой може от тях? Аз, жителят бяло. Така, жител бяло, вие се опитайте да спасите, ако намерим някой жив. Аз сега ще се опитам да разчиста вашето село. Качвайте се в автобуса ви. Хайде, жители, да се качим. Така. Сега, мои приятели, трябва да проверим това село номер 14. Сега ще разберем дали този гражданин казва истината. Ей, полицията на Майнкрафт. Ако може да... Миля селянин. Какво е станало с него? Това къде е май кмета, защото... Да, това им кмета, видях по това, компютъра му. Ще е добре да взема компютъра му. Да можем, ако намерим някакви улики, да можем да разберем всичко. Така, да видим тази къща. Тук нищо няма. Тук нищо няма. Това е май на жителя в Лилав. Това имам, къде гледам склада. Не мога да влезна нещо странно. Там нещо видях. Искам да видя пак. Какво стана? Ей, полиция! Да, казва и жител бяло. Вие не забелязвате ли, че вашия приятел нещо много дълго време го няма? Да, наистина, нещо дълго време го няма. Може да отидеш да провериш?
Да, естествено. Може би в някоя къща не е намерил улики, сигурно. Може, но обаче е много интересно. Така може да е някъде в моя район. В моята къща. Не, моята къща си е добре. Странно. Ой, какво е станало с полицая? О, не, това не ми харесва, трябва да я казвам на полицията. Много ме е страх. Полиция, вижте тази запис, която направих. Теди да ми даде и камерата. О, добре. Днес ще се опитаме да извикаме линейка, а вие тръгвайте в автобуса. Тримата ще пратим още автобуси и линейки, за да могат да спасат селото. Чухте ли? Вие тръгвайте. Добре, отивам да казвам на другите. Оле, приятели, сега с автобуса бяхме спряли някъде ето нататък, защото той се счупи. И аз продължих нататък и сега съм в град Новоприморско, чува се какво да правя. Сега ще звъна на Мимето да й кажа всичко. Ало, Миме? Да? Здрасти, Миме. Какво има, Теди? Защо си така надъхан? Ти си беше до кафенето сега, нали? Ти работиш на кафенето си, нали? Да. И ти сега се прибрала, нали? Днеска остана на нощна смяна, нали така? Да. Сега ще ти прата клипче и всичко ще разбереш. Ето, вижда го. Оле, майко, ужас. Мога ли да дойда в квартирата ти? Да, идвай. Добре, сега идвам и снимам клипче за приятелите. Добре. Приятели, сега ще се видим. Така, приятели, качвам се при Мимито. Миме, ето ме. Добре ли си? Да, добре съм. Знаеш кои жители оцеляха? Само аз, жителя съсед в кафяло, жителя в бяло и жителя мранкалото или лавото. Да, знам. Да. Ако искаш ела в кола, да седнеш. Ще дойда да седна. Миме? Да. Аз съм добре. Ти? И аз съм добре. До сега бях до кафенето да си взема пари. Добре, после ще видим новините, как там всичко е по нашето село. Много се притеснявам за дома си и за нашето село. Добре, хора, мисля, че това беше нашето видео. Миме, какво ще кажеш на зрителите? Абонирайте се за канала, пишете коментари и ще ви ги лайкнем. Да, и между другото, в другото видео може би ще видите най-добрите коментари. И така, благодаря ви за гледането. Пишете коментари и в другото клипче ще ги видим и ще ги сложим в следващото клипче, а от нас чао!